Добро утро, това е Healthy Morning по единствената здравна телевизия у нас, Code Health TV. Здравейте и от мен. Нашият първи гост днес е доцент Албена Телчарова, педиатър и детски ревматолог. В следващите минути с нея ще коментираме COVID и децата, кои са най-честите притеснения на родителите и какви са препоръките на лекарите. Здравейте, доцент Телчарова. Здравейте. Добре, на вас, на вашите зрители. Благодаря за поканата. Благодарим, че сте тук. Как сте? Добре, благодаря. Педиатрите си имаме едно ново провокиращо заболяване, което ни държи в напрежение в последните месеци. Все още ли COVID-19 щади децата? Има ли безопасна и по-опасна възраст? COVID-19 по принцип протича леко при децата. Затова си има редица особености на имунната система на децата и обикновено острата фаза, вирусната фаза на болестта протича леко с температура, с някои леки оплаквания от стомашно-чревния тракт и заболяването обикновено или се пропуска, или се забравя бързо. Обаче напоследък се срещнахме с мултисистемния възпалителен синдром, който представлява едно усложнение на COVID-19 инфекцията или по-скоро на част от нея, но това е състояние, което се развива в острата имунна фаза след вирусната инфекция и представлява една нарушена регулация на имунната система, в която се отделят биологично активни вещества, които причиняват този мултисистемен възпалителен синдром. Ви успокоявате, че състоянието мултисистемен възпалителен синдром е рядко срещано, но кога се развива? То е наистина рядко срещано. Ние не можем да кажем кога се развива. То се развива късно, във втората имунна фаза, когато децата са вече PCR отрицателни, когато вече не са заразни, когато не отделят вируса. Но защо се развива при някои деца, а при други не се развива, на този въпрос отговор няма. Това е въпрос на имунната система, на отговор на имунната система при среща с вируса. И никой не може да каже имунната система при какви обстоятелства, как ще реагира. Ние имаме пациенти, абсолютно здрави деца, които развиха това състояние, и дори все още нямаме пациенти, които развиват това състояние на базата на придружаващо заболяване. Какви са симптомите за развиването на този възпалителен синдром? То е първо да обясним понятието мултисистемен, какво значи. Това означава, че трябва да имаме отговор, възпалителен, високо възпалителен отговор от поне две системи в организма. А някой път те са и доста повече. Например, заболяването започва с температура, която не е нужно да е 40 градуса, като критерий зададен в големите протоколи на водещите клиники, е необходимо температурата да бъде регистрирана над 38 градуса. И в следващите дни се развиват най-често оплаквани от страна на стомашно-чревния тракт, с гадене, с повръщане на фона на тази температура. При немалка част от децата започват прояви от страна на кожата с обриви, от страна на лигавиците с конюнктивит. И на фона на тази симптоматика може да се развие и най-тежкото усложнение, засягането на сърдечно-съдовата система или нервната система, като сърдечно-съдовата система е водеща в засягането с проявите на тежко засягане на функцията на миокарда. Много е важно, тъй като информацията, че 20 деца имат такъв мултисистемен възпалителен синдром, притесни много родители. С вас говорихме в предварителния разговор, че е хубаво да успокоим, че това е много рядко срещано заболяване, състояние, както вече казахте. Но все пак, ако има някакъв симптом детето, след като е прекарало COVID и след като е сигурно, че е изкарало коронавируса, че има положителен тест, вие казвате, минават 4 до 6 седмици и се появява това състояние. Как да различим него от някакво друго заболяване? Това е много хубав въпрос, който ми задавате, защото състоянието мултисистемен възпалителен синдром прилича на много други състояния. И това са
на първо място инфекциозни заболявания. На първо място заболяването трябва да се различи от най-тежката форма на сепсис, на състояние, в което има бактерии в кръвта. И неговата най-тежка форма се нарича токсичен шок синдром. Мултисистемният възпалителен синдром много прилича на него. Така че не бива да бъде изненада за родителите и за всички, които ни слушат в момента, че лечението на този мултисистемен възпалителен синдром започва с много широкоспектърно антибиотично лечение до получаването на отрицателни микробиологични резултати. Състояние като треска, състояние като прояви от страна на кожата с обрив, състояние като съпроводени с участено дишане, с участена сърдечна дейност, с падане на кръвното налягане, са характерни и за двете състояния. Така че ние сме задължително трябва да имаме микробиологична лаборатория, която веднага да отговори на нашите изследвания, че не се касае за това състояние, токсичен шок синдром. Плюс това, мултисистемният възпалителен синдром прилича и на редица ревматологични заболявания. И заболяването, на което най-много прилича, това е болестта на Кавазаки. Дори мултисистемният възпалителен синдром се описва като Кавазаки сходно състояние. А болестта на Кавазаки е едно имунно състояние, при което се засягат съдовете, като таргета, прицелния съд, който се засяга, това са коронарните съдове. И болестта на Кавазаки е единствената причина за инфаркт на миокарда в детската възраст. Така че мултисистемният възпалителен синдром, за който е характерно, че засяга мускула на сърцето, миокарда, е характерно също, че засяга и коронарните съдове и също може да доведе до инфаркт на миокарда. Но много по-често са тежките миокардити, възпалителното засягане на сърдечния мускул, които пък водят до шок синдром. Винаги ли е обратимо състояние? Състоянието е обратимо и затова лекарите сме на преден план. Слава Богу, обратимо е, но има намеса от един екип, който да е съставен от много лекари. Мултиекип се създава, който трябва да анализира състоянието на детето и затова тези пациенти са вместени в най-големите университетски болници и национални центрове, каквато е Националната кардиологична болница, големите университетски болници, болниците, големите частни болници, където има възможност за екипност, където има възможност за реанимация и обгрижване на пациента от много посоки. Така че екипа, мултидисциплинарния екип, който обгрижва детето, трябва да се състои на първо място от кардиолог, защото най-често е водещата кардиологична симптоматика, която може да доведе до шок. На второ място това е лекар-ревматолог. Затова ревматолозите сме на преден план в обяснението на това състояние, защото състоянието е мултисистемно, а ние се занимаваме с тези заболявания, които засягат много органи и системи и имат много възпалително отклонени показатели, в висока степен отклонени възпалителни показатели. На трето място са инфекционистите, които трябва да кажат категорично дали не се касае за токсичен шок синдром. Имаме нужда от хематолози, защото има нарушение в кръвосъсирването и в показателите на пълната кръвна картина. И хематолозите са тези, които водят нарушенията в кръвосъсирването при тези случаи. А пък иначе основата на това състояние са микротромбозите и засягането на малките кръвоносни съдове, което е причинено от тези цитокини, които се излъчват в резултат на тази нарушена регулация на имунния отговор в тези състояния. Има ли някакъв начин според вас, като педиатър и детски ревматолог, за предпазване, превенция или профилактика срещу развиването на този мултисистемен възпалителен синдром при децата? Тези лекари, които работим с заболяванията на имунната система, винаги казваме, че
не препоръчваме набъркване в имунната система на детето. Какво трябва да се разбира под това? Не бива да се изписват действително лекарства с определено действие върху съотношенията на клетките на имунната система. Иначе детето може да си приема витамините, може да бъде на режим абсолютно на рационално хранене, но в никакъв случай лекарствени средства, които променят имунния отговор, не бива да се приемат. Неведнъж казваме, че най-рискови за COVID са пациенти с сърдечно-съдови заболявания, с белодробни заболявания и с диабет. Същото ли е при децата? Същото е при децата, но слава Богу, тези придружаващи заболявания при децата са много по-малко. Децата са здрав организъм поначало. И което е другото важно за добрия изход от тежките болести и състояния при децата, е това, че те растат и те компенсират. Децата имат невероятни възможности за компенсация. Така че това определя добрата прогноза. А и това състояние мултисистемен възпалителен синдром не бива да плашим родителите. То има своето лечение. Лечението в България го водим по протокол. Най-големите международни протоколи. Ние, между другото, бяхме подготвени за срещата си с това състояние, защото в големите страни, Италия, Англия и Съединените американски щати, то беше описано края на април и май, около 6 седмици след острата епидемия. И това практически се случи в България, около от 4 до 6 седмици след тежката епидемия, края на октомври-ноември, ние декември се срещнахме с тези случаи. Така че бяхме подготвени теоретично, следим най-важните протоколи на най-големите центрове в Англия, в Центъра за контрол на заболяванията в щатите и на Американската ревматологична асоциация и по тях водим лечението. Но лечението е скъпо. След преминаването през това състояние мултисистемния възпалителен синдром, необходима ли е някаква рехабилитация и за какъв период от време би трябвало да следите състоянието на децата? В зависимост от състоянието на детето и с каква симптоматика се е проявило, трябва да има абсолютно проследяване. Например, децата, които имат кардиологично страдание в хода на този синдром, трябва да се проследяват от кардиолозите месеци наред. Месеци след това ще се провеждат магнитен резонанс, изследване на сърцето, ще се види дали има някакви трайни последствия, но като педиатри ние разчитаме на възстановителни способности на детски организъм. Като казахте педиатри, как върват профилактичните прегледи в условията на пандемия сега при вас? Профилактичните прегледи върват. Една голяма част от тях са онлайн или по телефона, както обикновено родителите са свикнали да ни търсят. Смятате ли, но са достатъчно ефективни? Да. Смятаме, пък и там, където виждаме, че има проблем, ние си викаме децата и ги преглеждаме при всички мерки, които трябва да се взимат. Не ви е страх? Не ни е страх. Вакцинирахте ли се? Вчера. Често ли идват пациенти с COVID при вас, деца, които имат коронавирус? В нашата болница има отделение, COVID-отделение, което не е с много стаи, 4 стаи имаме. И другите клиники пък си приемаме, когато стане нужда да се приемат тези деца с мултисистемен възпалителен синдром, защото те не са заразни. Те имат антитела. Те нямат вирус. Ние казваме, че децата прекарват много леко, вие също го споменахте, много леко прекарват COVID. При всички свои пациенти извън тези с мултисистемен възпалителен синдром ли забелязвате, че нямат почти никакви симптоми или симптомите им са много леки? Има деца, които проявяват симптоматика. Имахме дете, което беше в острата фаза на болестта, PCR положително с белодробна симптоматика, сходна с тези при възрастни и което излезе със съответното лечение. Тук ще трябва да влезем във връзка с педиатрите, пулмолози, за да кажат те колко остри случаи имат с белодробно
засягане при децата. Знам, че колегите от Белодробната болница бяха публикували свои случаи в чужбина, като един от първите още през юни месец. Така че и при деца има белодробно увреждане, но то отстъпва на заден план при разглеждането на тези мултисистемни възпалителни състояния. Може да има засягане на белия дроб, но много повече води засягането на сърцето в тази втора имунологична фаза. Вие казахте, че сте се вакцинирали вчера. Да. Как се чувствате? Това първата или втората доза? Това е първата доза. Първата. Едва вчера стигна до нашата клиника и аз бях една от първите, които се имунизирах. Много добре се чувствам. Нищо няма. Това стана редовен въпрос вече, може би заради скептицизма или заради все още неувереността на хората, но имате ли странични ефекти? Не. От вчера до днес нищо, но аз не очаквам и да имам. Винаги до сега не съм реагирала с странични действия на ваксини и затова много смело излязах напред. Сега някои, които имат алергични състояния, трябва да проведат може би 5-6 дневна подготовка преди ваксина с антиалергични средства. Но ваксината е това, на което разчитаме по-нататък. Често ли родителите водят децата си, за да си правят PCR-тестове, дори профилактично? Забелязвате ли такава тенденция? Да. Зависи каква е психологичната нагласа на родителите. Има родители, които са по-оплашени, реагират веднага, правят PCR на децата. При нас в болницата се прави, защото е по-евтино, антигенния тест. И след задължителен антигенен тест ги приемаме съответно в клиниките, където приемаме негативни деца и малкия брой легла, който имаме за COVID положителни. Вашето мнение като лекар, трябва ли всички деца и ученици да се върнат в училище? Според мен трябва да се върнат в училище и мисля, че това е становището на педиатрите. Но родителите трябва да бъдат отговорни. И когато в семейството има обстановка с активна инфекция, детето трябва да бъде спряно от училище, защото детето, пак повтарям, по принцип боледува леко, а едно леко боледуване може да доведе до контакт с останалите деца, с преподавателите. Така че много е важно отговорността на семейството в тези случаи. Има ли заболял? И с потвърдена COVID-19 инфекция детето трябва да бъде спряно. Какво препоръчвате за подсилване на организма при децата и за профилактика по време на пандемия? Да си пият децата витамините и да се хранят рационално. Няма нужда от никакви допълнителни средства. Тъй като вие сте и детски ревматолог, кои са най-често срещаните ревматологични заболявания при децата? Има ли такава статистика? Основният брой деца, които лежат в нашата клиника, са децата с ставни заболявания, с артрити. А тези артрити се срещат и в много ранна детска възраст. Една част от тях са остри, те преминават, но голям контингент от нашите пациенти са с ювенилен хроничен артрит, идиопатичен артрит, който изисква дълго проследяване, продължително лечение с имуносупресиращи медикаменти, с биологични лекарства, които в момента са на преден план в лечението на тези автоимунни заболявания. Друга част от пациентите са много тежки, с системен лупус. Това са действително деца и то вече подрастващи в по-голяма възраст, при които се развива тежко заболявания. Това, което казахме, болестта на Кавазаки, която срещаме в 10-15 деца на година в нашата клиника. 15 дори е много, около 10 на деца. Но това, което е много интересно, през пролетта в нашата клиника зачастиха децата с болест на Кавазаки, но не бяха положителни за коронавирус, нито като антитела, нито като антиген. Но това беше тенденция, която беше отбелязана и в света, че в хода на коронавирус, без да са коронавирус положителни, зачастиха тези случаи и това го наблюдавахме при нас. За съжаление, разговорът е изключително интересен, но трябва да приключваме. Последно, много накратко,
според вас, от вашата практика, какво е най-необходимо за подобряване на детското здравеопазване в България? Знаете ли, трябва да бъде подобрена доболничната помощ. Трябва да бъдат прецизирани индикациите за приемане в болница и в болницата да се приемат действително тежко болните пациенти. Но за това пък ние трябва да имаме една много добра доболнична помощ, която да обгрижва пациентите, които са с умерено тежко заболяване. Доболничната помощ изисква действително подпомагане. Благодарим ви за това гостуване в Healthy Morning. Доцент Албена Талчарова, педиатър и детски ревматолог, беше наш гост. Благодарим ви. Healthy Morning продължава след малко. Healthy Morning продължава. Здравейте отново. Следващият ни гост е наш приятел, известният български обичен актьор Кирил Ефремов. Здравей, Киро. Здрасти, здравейте. Здравей. Как си? Еми, благодаря, добре. Малко ми е рано, но след като ми се обади вчера, нямаше как да ти откажа. Все пак се познавам от много време. И много приятно местенство тук. Успех ви пожелавам на вашата благодаря. Здравна телевизия. Виждам, че сте амбициозни. Така. Добър екип. Единствената здравна телевизия в България. Да, особено гримьорката. Така е. Да. Има нужда от такова начинание. Има нужда да си говорим за здраве, не е ли така? В ситуацията, в която живеем. Така е. Как си след прекарания коронавирус? Ами... И как го прекараш? Разкажеш, това ще е интересно за хората. Ами аз скоро го прекарах. Всъщност на 6 декември се заразих. Така към 5 часа сутринта усетих някакво изтиване. Стана ми много студено. Изпаднах в някакъв лек шок такъв. Явно съм дигнал температура. Не знам, това беше в просъница. И на сутринта дори отидох и на работа. Имах някакво леко неразположение на мускулите само. Но реших да си направя тест и след обяд си направих тест и той беше положителен. Почнах да пия нормалните лекарства, Авирон и кое беше друго, Коластра. Само това съм пил продължение там на 10 дни. И това беше. Чувах се всеки ден с лекаря, с моя личен лекар. Общо взето 3-4 дни ни беше така неразположението на мускулите. Температура? Не. Не вдигнах въобще температура. На петия ден си загубих обонянието и на осмия ден ми се върна. Този е симптом, аз щях да попитам, понеже повечето хора казват, че губят вкус и обоняние. Да, значи загубих, и при теб е било. Загубих го, но така не на 100%, но бе почти нямах. Не усещах нищо, парфюми, такива неща, храна не я усещах. Но на третия ден много бързо ми се върна, понеже съм говорил с други хора, които са го прекарали. Те примерно една-две седмици. Моята съпруга също се зарази, т.е. се разболя буквално след 1-2 дни и тя го изкара по същия начин леко. Интересното, ако това е, предполагам, че ще бъде важно за зрителите, е, че аз нямах температура, но пък имах крайниците ми беше студено долу на краката и ходих с такива по-дебели чорапи. И това е също един симптом, защото като си мерих температурата, тя ми беше 34. И 7, 34. И стиваш. Към замръзване. Да, отивах към замръзване. Лекарят ни каза, че това също е симптом някакъв, който... И после, след 6-7 дни, ми се нормализира температурата. Това беше. Най-неприятното всъщност мускулната болка, мускулното неразположение и обонянието. Да, значи при всеки организъм е различно. Може да имаш много силни болки, може да имаш просто неприятни болки, като мускулна треска. Кожата, като е пипаше, особено вечерно време, все едно е прозрачна и те боли от най-лекия допир. Това беше така, което така го изкарах леко, слава Богу, и пожелавам на всички, които ако се срещат с този вирус, така да го изкарат като мен. Но проблема е и друг вече. Насаждаш психологически, че едва ли не всеки ден чакаш да се влушиш и да, нали, да стане по-неприятното. Това е, ако ти не си силен психически, можеш да се влушиш и от това нещо. Да. От притеснението. От страха. От притеснението, от това, че ето по... Защото
Сега, ако трябва да бъда честен, но аз не съм представителната извадка, ако за тази глупост, която аз изкарах, затвориха целия свят, е, нали, смешно. Но това не е така, защото се вижда и има статистика и данни, че реално погледнато вирус не само съществува и е доста опасен за някои хора. И за съжаление, някои хора го карат доста тежко. Да. Ти имаш и така възрастни колеги в театъра, като казваш, че си отишъл на работа. В смисъл, те притесниха ли се? Не, много интересно. Беше, ние тогава репетирахме и новата ни пиеса, която сега излезна скоро. Си разкажи ми за нея. Беше премиерата, да. И там играеме две... играеме с двама мои колеги, Силвия Лучева и Рада Кайрякова. Значи, първо, Рада Кайрякова, която е една млада момиче на 25-6 години. Не, че ние сме възрастни, но така малко по-малко от нас, едни 20 години малко. Така че Радето се разболя първа и не ни зарази. Когато аз вече мислих, нали, аз си мислих, че имам някаква мускулна треска и отидох на работа, репетирахме преди това 3-4 дни, репетирах с Силвия нон-стоп и тя не се зарази въобще. Естествено, без маски протича процеса. Не, не, с маски абсолютно. В смисъл, с шлемове репетирахме, защото с маска е много трудно да говориш, да дишаш. С такива пластмасови шлемове си слагахме през целия период на репетициите. Но само на репетициите, защото само на представление няма как. Да, на представление няма как. И тя не се зарази. Ето нашия син, който е на 17 години, също не се зарази, пък е през цялото време в къщи. А като цяло много хора от театъра ли се разболяха? Много твои колеги? Ами, включително и по-възрастните? Не, не, не. В нашия театър не се разболяха много колеги. Може би 5-6 колеги да са се разболяли. Поне аз до толкова, колкото знам. И така, то това не пита дали си артист или шофьор или какво. Той идва, не знам, всичко е според мен до имунна система и различно. Организмите го приема, организмът го приема различно просто. Това съм забелязал, защото има еднакви такива симптоми, но пък толкова нестандартни, да, индивидуално. Нали, виждаш го човек, изведнъж в болница отива, влиза, бори се едва ли не за живота, излиза и вика, ужас, край, това е най-голямият, който преживях. И е, да, идва някой, който е даже на крак. Примерно, моя брат на крак го изкара, отиде да си направи снимка на там бели дробове и такива неща и се видя, че дори има антитела. Кажи за театъра, какво се случва? Как приемаш новата обстановка? Как играете, въобще как се случват нещата? Как гледаш на това? Която вече не е толкова нова. Не, напротив, нова е. Ами, започнаха по-малко да се случват нещата. Да, хората явно преболедуваха и вече не ги е толкова страх. И тези 30%, които имаме, отпуснати от Министерството на здравеопазването, мога да кажа, че почнаха вече да влизат хората в театъра. Естествено, на хубавите постановки. Сега изкарах последната ми пиеса в сатиричния театър. Казва се... Как се казваше? Искам вашия мъж, се казва. Една комедия руска, не само комедия, вътре има и проблемите за самотата, за семейство и така. Няма да разказвам сюжета. Кое е по-интересното? По-интересното е, че докато репетирахме, почнаха да излизат най-различни заповеди на Министерството на здравеопазването. Примерно, не мога да те хвана за ръка, не мога да бъда по-близко до теб, нямам право да те прегръщам. Общо взето, не може да се покланяме заедно, хванати за ръце. Всичко на разстояние. Всичко на разстояние. А всъщност пиесата е за любовта. Да. За това, че... Ще прегръщаме от разстояние. Да. И... как да ти кажа? Виждаш и вече и оплахата в хората, в колегите, болен ли си, не си ли? Ако си изкащаш без да искаш, в край става страшно. Така, имаше едно напрежение и тогава решихме, че трябва или да продължим, или трябва да се спре работата. Но естествено, като хора, които обичащи това изкуство, продължихме и почнахме да измисляме ситуации, в които тези неща да бъдат заменени по някакъв начин и да бъде достоверно, нали? Защото не мога да кажа, обичам те от 3 метра и
публиката долу ми повярва. И това беше, което ни беше интересно. Провокацията винаги е интересна. Това време, в което живееме, и този вирус ни докара до там, че трябва да импровизираме, трябва да се нагаждаме в това не е за два месеца, нали? Който кажеш, ай, два месеца ще почина, после пак по-старому. Тази отпусналост, която имахме преди, вече е няма. И за да се... Не да оцелееш, ами за да направиш нещо, което да е съобразено с мерки, с неща, които се изискват и хората да бъдат спокойни и доволни, трябва да се променят по някакъв начин работата ни. И ние това и направихме. И така получи се много хубаво представление. На 14-ти сега беше премиерата януари. Следващата дата е на 27 януари. И на 13-ти и 20-ти февруари са другите дати за месец февруари в Сатиричния театър, най-новата пиеса, която излезна буквално преди дни. И все пак, като виждате толкова по-малко лица, беше на 50%, сега капацитета е на 30%, не ви ли е малко тъжно на актьорите, когато сте на сцената? Мотивацията различна ли е или не толкова? Ами аз специално така съм научен, може би, или нямам представа от актьорите, които са много по-голями от мен, преди години съм се учил и съм гледал. Аз играя винаги на 100% на публиката. Естествено, че е неприятно. Особено така се бяхме разглезили хората на пълни салони. Но сега, като ги видим, значи, идвам и казвам, пълно ли? А, пълно е. То е пълно на 30%, ама за нас е пълно, защото имаме 30%. И като ги видиш хората долу, пак ти става приятно, защото пък страха от това, че кога ще се върнат хората? Кога ще почнат да мислят за театър, за изкуство, което всеки това го мисли накрая? Освен да бъде здрав, да се нахрани, да се облече, детето да оправи, да купи маратонки, какво ли не още, и чак тогава ходи да се забавлява. И се радваме, че започнаха така зрителите пак да се връщат. Иначе е неприятно. Да, вижда с маска. Не можеш да видиш реакциите, но какво ти кажа? Този вирус е антилогичен за всичко и за много професии. Примерно, ето, ресторанти, дискотеки. Няма логика да отиваш в голям супермаркет, няма да казвам фирми и марки, и вътре е така хората, а пък не можеш да отидат на кино, на театър или в ресторан да седнат, е така както ние седим и си вечеряме. Е, няма логика, но... Затова е... Трябва хората да имат търпение, за да се справят с това нещо. Защото нито аз, нито вие може с една така магическа дума или закон да направите така, че всички да са доволни. А какво мислиш за новите начини на отразяване на спортните мероприятия и онлайн включвания от състезания? Примерно, да играете онлайн, как го виждаш? Как го възприемаш, ако се наложи? Виж сега, това пак е въпрос на разбиране и как да ти кажа, примерно, моите съпруги има спортна зала, която е затворена в момента. Но тази пандемия така направи, че тя започна да играе онлайн от вкъщи. И примерно на компютъри идват 20-30 човека всеки ден. В залата не идваха толкова много. И когато отвориха за малко, те пак се върнаха, но останаха в онлайн. Защото той се прибира 6 часа, казва па 6.30 ми е часа, оправи се малко, бам в хола, черджето, тупа лупа, айде. И след това нито и е студено, нито да ходи да се разправят таксита, коли. И това нещо, ето виж как се развиха нещата. Тоест при нея, при другите е обратно. В спорта, както и в изкуството, без публика няма как да стане. Да. Чуваш само едни псовни, примерно ако гледаш футбол или който и да е спорт, такъв по-масов, в баскетбол и така нататък. И това се отрази естествено. Не можеш да гледаш театър онлайн. Т.е. ти можеш, но няма да е театър. Както и голямо мероприятие. Такива неща, ето затвориха олимпиади, работи. Европейско първенство. Това са неща, събития голями, които хората ги чакат, които държавите ги чакат.
Допускат се обаче онлайн постановки. Още по време на първата вълна на пандемията имаше такива случаи доста... Не знам, ти участваш ли в такива онлайн постановки? Ами, и не, какво ти е мнението въобще за тях? Значи сега, той, така ти без да искаш го направи, разбира се, когато стана тази пандемия, ние започнахме да мислиме някакви нови неща, да ги пускаме онлайн. Почнахме вече да репетираме така, като тук в една стайчка и камерата ще е включена, ще си правим разни работи. И докато го измисляхме и го правихме, те започнаха да отварят по-малко нещата. По-малко. Така. Ние казваме, ние докато го изкараме, то те ще ни отворят. Нали, тая глупост тогава в началото се съмняваш. Какви са тия гриче, сега ще мине след 2 месеца, нали? И какво се получи от това нещо, казваме, това, което го правихме да бъде онлайн, го направихме на спектакъл. Веднага го обърнахме на представление, което премиерният спектакъл за София ще бъде на 6 януари. Два часа ще има от 6 и от 8, поради голям интерес. 6 февруари или 6 февруари? А, 6 февруари, да. Чудесно. Февруари, да, извинявай. Много ми е рано, е. 6 януари ли казах? 6 февруари в театър Сълза и смях направихте ме на луд. Играеме вътре Руслан Майнов, Ненчо Ючев, Мария Сапунджиева и другите. Няма да ми се сърдат, колеги, сега не мога да се сетят точно кой бях. Направиха ли ни на луди? Ами то това беше пред спектакъла. Направихте ме на луд в началото, нали? Защото, нали, с намигане и ние не вярвахме. Аз специално не вярвах в този вирус в началото. Сега като се срещна с него, обаче, нали, вакцинацията, че вече, какво мислиш за ваксините? Мислиш, че това е изхода? Да се вакцинират всички? Изход. Ако така продължава да ни... Въпреки неяснотата, за колко време ще е ефективно? Аз не съм лекар, даже не знам точната дума, хората, които може би вирусолози ли се занимават с ваксините, но ако това нещо продължава по този начин, по-добре е да се вакцинират хората, защото иначе няма да може да се работи нормално. Ако трябва да бъда честен, аз съм такъв в момента, аз също се притеснявам, примерно за родителите ми, които имат странични заболявания и така, гледам да не се срещам с тях. Но това е истината. Ако искаме да пътуваме в чужбина, трябва да се вакцинираме. И изобщо тук да се оправят нещата, иначе локдауни през 2 месеца не ми се прави. Сега колко са надежни тези ваксини, то тогава ще умрат страшно много хора, ако те не са надежни. Вече, примерно, чето скоро Израел, мисля, че е най-голямата държава в момента, която се вакцинира, най-много ваксини. Да. Там са най-напред във вакцинирането, да. Но това са хора, които те носят някаква отговорност. Не мисля, че Световната здравна организация ще направи така, че да има някакви странични ефекти. Сега, естествено, светът се храни с реклама, с това да си на екран, да бъде жълто, да бъде нещо изненадващо. И тези фейк новини, които постоянно излизат, за мен са фейк новини, че ще ни чипоса, че не знам си какво, чак до такава степен, не знам. Не, за съжаление, много ни е приятно и хубаво да си говорим, обаче отиваме към края на разговора. Да повториш що пак и да кажеш, бързо? Еми, с тебе бързо минава времето. Толкова други неща да си говорим. Да кажеш пак за премиерите, представленията, в които участваш в момента и какво да очакват, значи, скоро. Значи аз играя в много представления. Премиерните ми спектакли тази година са 2 за сега. Това е Искам вашият мъж на 27 януари в Сатиричния театър и Направихте ме на луд на 6 февруари в театър Сълза и смях. Иначе за другите спектакли има много дати, но те хората могат да си видят в интернет пространството. Поне уточнихме премиерите. Премиерите, които са важни, защото са нови като събития. А на вас ви пожелавам успех на предаването, на телевизията. Благодарим ти. И да се развивате. И когато се развиете, да ме поканите пак. Е, как? Разбира се, със сигурност. Ивче. Благодарим ти пак. И до скоро. Айде, живи и здрави. Благодаря. Да си здрав. Не си. Това беше Кирил Ефремов, гост в Healthy Morning. Така завършва днешното предаване. Бъдете здрави и приятен ден.